Добър вечер в сряда, 29 февруари. През нощта ще остане ветровито, а на отделни места ще продължи да превалява слаб сняг, но утре, в първият ден от месец март, превалявания от сняг не са изключени само в планинските райони. Над по-голямата част от страната облачността ще намалее, но ще остане ветровито. Температурите сутринта в повечето райони в интервала от -7 до -2 градуса, след обед малко по-високи в сравнение с днес, в по-голямата част от страната от 3 до 8 градуса по Черноморието, където ще духа умерен северен вятър от 3 до 5 градуса. В планините променлива, все още по-често значителна облачност. Превалявани от слаб сняг, силен и бурен вятър с посока от север остава в сила и опасността от лавини. Не само у нас, над по-голямата част от Балканите облачността ще намалее. Превалявания от дъжд ще има утре в източните и югоизточните райони от полуострова. В североизточна Европа ще продължи да вали сняг, а в Прибалтика валежите от сняг ще преминат в дъжд. Дъжд ще вали в северните райони на Великобритания, както и на Пиринеите. У нас повишението на температурите ще продължи и в събота максималните в по-голямата част от страната ще бъдат по-високи от 10 градуса. В петък и събота ще се задържи ветровито, но в неделя и вятърът ще отслабне. Минималните температури също ще се повишават. Още за времето у нас и в Европа в късните новини. Желая ви приятна вечер!